ASMR Селит. Приятели, аз съм тук, ехо. Нека започваме. Готов ли си? Готов съм. Ах, как не ляскаш? Бирен фъстък. Как позна? То бирения фъстък е най-лесното. Кашу. Даже не знам, го пробвала вече. Бадем. Не. Кашу. Значи трябваше да си ми е първото предположение. Готов ли си? Yes. Искаш ли пак? Фъстък. Да. Фъстъчен, нали? Такова, те е фъстъчетата. Защото почти не го чувах, пък той е много по-мекичко, така като му правиш. Готов ли си за последните? Yeah. Of course again. Добре, чакай сега, тук ще го карам вече на логика. Бирения фъстък минахме, кашуто минахме, бадем. Бадем ли? Това е истински човек на ядките. Благодаря, че гледахте видеото, скъпи приятели. Абонирайте се за ядки и сладки Елит за още яки видеа. Айде, чао! Камерата е натам, само да ти кажа. Ох, не знам къде е това натам, бе, човек. Срещу тебе. Чао!